Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Stranded Deep. И... така, да намалим само малко звука на играта. Пичове, понеже... стана така, че не могат да ми заредят някои неща заради нови апдейт. И се наложи да започна играта наново. И сега ще трябва да полетя от този самолет за пореден път. Клас. Вау. Как да изляза тук? Стой. Излизам. Айде, аутсайд, а така. Добре. Фо, взриви ли се? Абе, чайте, това до сега не беше стало така, май. Аз се чудя какво не е наред с камерата, а то съм я обърнал и се чудя защо... What the fuck? Какво става с тази игра, бе? Леле, мале. Мама мия. Така. Добре, тук има неща, които ми харесват. Я да видим. Понеже от апдейта ми липсваха части от света, който не го бях забелязал. О! Вземам го целия крейт и напускам. Така, айде, да потегляме. Направо мисля да се заселя на другия остров, ама не знам. Ой, там има нещо, че да го взема. Ние бяхме... ето тука, добре, ей там да видим сега какво има. В този крет имаше някакви неща, но не видях какви бяха. Тук предполагам, че има повече неща. Има крейт. Друг, какво има? Тия глупости. Изплувай! Мале! Хамър взех, вау! Ама... метален хамър, окей. Така. Той е там или... къде изчезна? Той другия е много далеч. Смятам направо да тръгна към големия остров. Тук едва ли ще успея да открия нещо хубаво. И е напълно безмислено да оставам. Така че... направо газ до дупка и... към другия остров, той изглежда доста близичко. А, пичове! Толкова сме близо! Айде, давай, греби! Айде! Последен път! Готово! Така. На брега сме, найс! Забавих се повече отколкото очаквах. Но, какво такова? Така. Хамърче! Ледър! Леер гънчета, окей. Така. Тук няма абсурдно нищо. Пръчка. Камъни ми трябва, тя да видим сега къде има камъни. Тук има ли нещо? Не, ама тук, а има всъщност, има. Тук е добро място за подслон. Фишинг спиър. И това да си го взема. Така. Как се дропваше, бе? А. Намерих 3 крейта, само за началото, пък, опа, чай са. Така. О, oh, what the fuck? Окей. Направо тук да си ги настаквам. Е така. А това тук може да го използвам като инвентар. Един вид.
Дай сега да намерим камъни. Трябва ми само един камък. Я. Не, два камъка ми трябват. Крафтон ту. Да, ще крафтам, ако има камъни, ще е хубаво. Защо няма камъни, бе? Още един крейт, леле мале. Нещо много ми върви днес, бе, на кутийки. Ламарини, глупости, каквото искаш. О, прасенце! Идем си прасенце на острова. Е, ама... Няма кой да се занимава с пращо. Така, жадно съм лекичко. Така. Найфче. Ядем сега. О, аз направих вече обиколка. Оле, чувам акула. Не виждам клей, който не ми харесва. Тук му не скача. Я. Горе има ли нещо изобщо, бе? За първи път се качвам на тия скали. Много празнота. Ужас. Странно защо обаче нито клей намирам, нито камъни. Баси. Важенци са. Не, чайте ли да първо какво има в крейта. Я. Така, добре. Най-накрая нещо хубаво. Тила марини ще ги пусна тук. Това също ще го пусна тук. Това се оставя в мен. Това го правя още веднъж. Сами трябва такива. Така. Пиши ми на секрет на кемпфайера, ама ще почака малко. Още едно ми трябва. А, ето го. Така. О, то ми иска две такива. Найс! Чакай да го разрежем. Айде, кръц, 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 кръц. Сериозно ли няма камъни на този остров? Така, още едно такова да крафнем. Аз не виждам никакви камъни. Едно малко пукнато камъче няма. Аз откъде го изкопаят за... А, ето бе. Така, още едно, още едно. Пращо! Пусам. Дем. Аха ми нищо. Важното е, че на моя остров и ще го намеря. Надявам се. Оф, обаче няма камъни. Или поне са много малко. И той едва му се намират. После ще ми кажеш, че един камък не мога да намеря още. Вау. Вау, красота. Обиколих цялата карта, герой ми ще пукне вече. Не, всъщност не, няма да пукне, ма. А, what? Това не знаех, че може такова. Раци. Искам камъни, не раци. Тук долу няма ли камък, бе? Ноу. Не може никъде да няма. Просто абсурдно. Не ми казвай, че трябва да напускам острова, защото няма камъни. Това ще е най-дебилната причина, поради която да го напусна. Острова си е кул.
Къде е тази кулата толкова време ме чака, бе? Изчезва от тук, чупка. Тук има ли нещо? Много... Ами, пичове! Трябва да намерим камък. Добре, след като го намерих, може да започваме. Крачваме туи. Крачваме туи. Така. Сега. За кемпфайера какво ни е нужно? Той не е тук обаче. Шилтърчето. Кемпфайер 4 стикчета. Окей, сега ще ги взема тези 4 стикчета. Тия мога да ги оставя тук. Така. Това мога да го оставя тук. Камъните. Фишинг спиера. Ледера. Да. Ето така. Я да видим. Стикче. Тук има още ламарина. Мале, много ламарина има тук. Това е яко. Така. Да вземам само пръчки. Мале. Къде изхвърча? Така. Кемпфайерче! Йей! Сега трябва да крафна една другата глупост. За да мога да си направя кемпфайера. Това долу. Сега да го запаля. То не че ще мога да се изпека нещо на него, да има, но все пак аз да си го запаля. Мале, какви са тия подути яце, бе? То прилича на дона това. What the fuck? Запали се. О, така се пече. Найс. Сега трябва да го изпека. Само не знам кога ще се изпече. Аз доживях това да се купне най-накрая. Вау. Просто това ми отне цяла вечност. Така. Леле мале, сега трябва да крафтам такова. Окей. Значи време е да сванам палми. Така. Това ще даде малко време, ама... О, да. Как се издига, просто прекрасно е. Предполагам, че ще падам ти коконати заедно с палмата, ако не... Не натам! Коконат, стой! Така. Най-ми трябва точно връшката. И няколко пръчки ми трябва, за да си направя шелтера. Мога да го взема целия бънч. Не, не благодаря. Така. И... Трябва ми такова и 3 стика. Окей. Стиковете са лесни. Това и то е лесно. Готово са начи стикчетата. Ами бърза работа. Всичко точно. Гладен ли съм? Ами да хапна. Жаден ли съм? Ами да пина. Така. Оп. Айде, готови сме. Крафта шелтър е много ясно, че ще си направя шелтър, оставаш и да не си направя шелтър. Така. Колко пръчки още? Ей, за една не ми стигна, фак. Баси късмета. Добре, това е смол. По-бързо трябва да го щупа. Предполагам да е. А то... Все тая било, те са били еднакви уж. Не знам аз. Така. Ето го шелтъра! Чете. Ето така. И готово! Еми, пичове! Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса. Ако така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте всеки ден. Боричек, гледахте и бабай!